Здрасти, братчет. Дал ти Бог добро. Мерси. Какво ще искаш пак? Пари ли нямаш? Нямам. Марш. Аре, що правиш сега? 20 грамата си на версика, бе. Никаква ракия, махай се оттук, ще изхвърля като мръсно коти, бе. Аре, Чуш молеца, котка? 20 грама слушай само, молеца. Ставай са, махай, бе. Миналата седмица 16 лева сметка ми направи. Ти и Георги сте навлеци. Махай се оттук, чуш котика? Аре, дай до 20 лева ще ги направим, аз утре взимам заплата, ще ги донеса. Молеца, те на ракика. Ти, аз ще няма да те черпя, ама... О, не, виждаш ли го дете седнал там пухкаве? Да. Има 37 човека лична охрана. Тя какво иска, бе? Войска е. Държи всички простутки тук по магистралите насам натам. Целият наркокартел през него минава. Знаеш какъв бар, бе? О, не, пи уиски там пуши. Бе, да. А, те. Една ракия ще си пя от заведението, ако отидеш му играеш един вестник глата. Да му ударя един вестник глата. Да. Ще му удариме, как няма? Айде да те видим. Един вестник, ще удариме? Си По много глата, не? По глата. Дариш. Гама няма. Здрасти, Киро! Здрасти, Мара! Дай цигарата. Какво правиш, Киро? Тогава съм те виждал, бе. Става шума ти време, нас обикалям да търся и всички заведения, не мога тази мера. Видях та, ти си, бе, Киро, бе. Къв Киро е, момче, мах си ръката. Кам са пешо, не съм никакъв Киро. Ай, бягай оттук. Не може да бъде. Бягай оттук, бягай. Аре, Киро, какво се прави сега? Бягай оттук, като ти каме, момче, къв Киро е. Извинявам се, стават грешки сега. Още там ни грешка, момче. Ай, бягай оттук. Извинявам се. Мишка. Удари го, бе. Дай как го изпращах, Дарек. Пращай го, изпращай. Дарек. Да, виж какъв човек съм. Ела тук. Искаш да пиеш две ракии сега? Да, що? Иди го удари пак, да те видим сега какво ще измислиш. Ай пак, втори път. Две ракии. Ще го ударя, как не? Ай да видим сега как ще го. Две ръки, да. Две ракии, бе. Ще кажа. Маре, бе, Киро, само ти си, да знаеш, че този другия Киро близнак няма. Само ти си, Киро. Не мога да бъдеш друг човек, нали ти казвам, Момче, ти нормален ли си, бе? За втори път идваш и ми кажеш, Киро, бе. Пешо се казвам, бе. Пешо се казваме, Мишок. Ще отбия накрая, бе, разбираш? Как се кажеш, Пешо? Знаеш какъв Киро ще даме? Погледни, какво пише тук, бе. Погледни, че ще изджаскам накрая един тиквата проста малумна. Какво пише тук, бе? Оп, извинявам се. Извинявам се, няма да се повтаря път. Няма да се повтаря. Ай, мак се от тук. Случва се сега. Тук човек едно пиене не му е пил от вас ненормалното сте. Извинявам се. Ти след малко жълта си книжка ще дойде. Та сялова маса е, тя ще... Удари го, бе. Няма го да. Не вярвах. Дай го. Смел си бил, бе. Трета ракия му живече 16 лева сметка от миналата седмица. Смисиеска. 4 ръки, 16 лева сметка, ти ще му фалирам от тебе аз, бе. Измикяр. Е така. Аре, пи по-бързо, бе. Пи да ви, че ми хрумна една друга идея, сега ще си издеш боя вече. Отиваш сега и го удреш трети път силно по главата. Така? Една бутилка уиски фастъци от мене. Ще го ударим, ме. Айде да те видим как ще го удариш, то спаш ти смачка главата от бой. Сега ще го ударим. Айде, да. Обещаш го. Кире, най-накрая там мерех ти тук си седнал аз. Хора, утре ме там един човек 300 пъти разреши, сега го мисля за тебе, ама най-накрая той открих ти тук си бил седнал.